това видео ще ви покажем как сами да вземете точните мерки на тялото си. Ето какво ще ви бъде необходимо. Книга, шивашки сантиметър и приятел. Няколко съвета преди да започнете. Свалете обувките, колана и часовника си. Извадете всичко от джобовете си. Препоръчително е да носите прилепнала по тялото блуза без качулка. Избягвайте да стягате мускулите си, да гълтате корема или да променяте стойката си. Да започваме. Измерване 1. Височина. Най-вероятно знаете височината си, но нека я измерим отново за всеки случай. Застанете боси с тяло плътно опряно в стената. Върху главата си поставете книга и измерете разстоянието от нея до пода. Измерване 2. Гръден кош. С отпуснати встрани ръце измерете гръдния си кош в най-широката му част. Важно е шивашкият сантиметър да бъде разположен хоризонтално. Измерване 3. Талия. Намерете естествената извивка на тялото отстрани и измерете най-тънката част на талията си. Измерване 4. Ханш. Започнете измерването от изпъкналата кост на ханша и продължете по цялата му обиколка. Измерване 5. Ръкави. Дължина на ръка. Изпъкналия прешлен в основата на врата наричаме C7. Измерете разстоянието от C7, преминавайки през рамото и лакътя, докато стигнете до третото кокълче. Важно условие е ръката да е свита в лакътя на 45 градуса. Готови сте? Изпратете ни вашите мерки, а ние с голямо удоволствие ще изработим точното за вас яки.